И така, Мишо ме изпревари, но все пак, преди да започна презентацията, два задължителни дисклеймъра. Първия, този доклад не е от тази сесия, но нали, или по-добре в сесия, в която не е тази, отколкото в никаква, така че до тук сме окей. Okay. Втория дисклеймър, да ви припомня какво каза вчера професор Чобанов. Ако някой ви говори ако то, много внимавайте, защото може да ви лъже. Така че чувствайте се предупредени. И така започваме с презентацията. И разбира се, започваме с един прост въпрос. Какво е това? Червена линия на черен фон. Която изобразява какво? Синусоида. Кой каза синусоида? Кой е съгласен, че това е синусоида? Бе близко до синусоида. Да, ти с този дисклеймър, какво очакваш? Нищо няма да пусна. Аз мога да кажа още едно определение, то е банкерско, това е земя в тунела. Добре, да хубаво. Приличен е синусоида, но може би не е много близо. Двама са съгласни, че е синусоида. До тук. Демографска флуктуация. Ръждаемост висока, ниска. Не, всъщност синусоида беше окей. Да. Сега, само да кажа обаче, че синусоидата е верен, но непълен отговор. Така че, други опции. Звукова вълна. Не. Ето обаче е синусоида. Синусоида. С такъв базова тенденция, без тренд. Значи очевидният друг отговор е косинус. Изместено, да. Така, сега само да ти кажа, че косинус също е верен, но не пълен отговор. Така че, друг отговор. Добре, да е периодична. Има безброй много математически функции, които много да опишат това, така че... В обратната посока, това може да опише безброй. Друга идея. Сега, един малък жокер, има още един верен, но не пълен отговор и разбира се, има верен и пълен отговор. Сега малко ще подскажа кой е следващия верен, но непълен отговор. Какво е това? Това са по различните дименсии. Това е параметрично уравнение на окръжност. Mm-hmm. Кой е съгласен, че това е окръжност? Това тук е... Не, иска да кажа, е това там нарисувано. Е, да, да. Никой. Добре. Слушате? Аз мисля, че мога окръжност. Още ориентирана страна. Добре. Сега, Боян правилно се ориентира, защото ето това е верният отговор. А това какво е? Това е посредно. Сега, няма да ви кажа какво е, ще ви покажа какво е. Ето е тази картинка, нали така? Виждате, предполагам, не знам колко добре. Добре се вижда. Ако малко я завъртим, Спирала или пружина? Спирала би било, ако се разгъва или се спирала, пружина. Че е пружина. Да. Така че всъщност, това, което ви показах, е параметричното уравнение на пружина. Така че продължаваме нататъка. Нали? Добре. Ето е пружината. Сега, малко модификации на това параметрично. Ето го, същото, параметричното уравнение на пружина. Първо, какво правим? Добавяме... Чистота. Това какво означава? Че пружината може да е по-сплескана, може да е по-разгъната. После какво правим? Сещаме се, че косинус всъщност е синус. Да. Някой каза изместено. Кой каза изместено? Това е фаза. Така. Фаза. Така, те първаш. Да, това е фаза изместване. Сега, следващото какво е? Добавяме амплитуда. Тоест, радиуса на тази окръжност, колко е голям или респективно колко е малък. И до тук изчерпахме пружината, но сега отиваме нататъка с хармоничните модели. Значи имаме два хармонични модела. Допускаме, че примерно след малко ръждаемостта ще описваме с един хармоничен модел, а потенциалните фактори ще описваме с друг хармоничен модел. И всъщност имаме нещо подобно, като тук вече си имаме амплитуда, имаме си фаза, имаме си частота. Сега важното, което ви трябва по-нататък, ще видим как ще се появи, че става въпрос за една и съща частота. Тоест амплитудата по дефиниция може да е различна, фазата може да е различна, но частотата
е еднаква на тези два хармонични компонента. И всъщност имаме, може да видим, че едната фаза е другата плюс някакво отместване, фазово отместване. Сега, и тук говорихме с старша на Гюлечица, когато вече имаме произволна фаза, произволна амплитуда, неравна, имаме някакво фазово отместване, сечението вече не е окръжност, както беше преди малко, а сечението са така наречените фигури на Лисажу, които в зависимост от отношението на двете амплитуди, отношението на двете фази, могат да бъдат различни. Така че до тук това е теоретичната част. Очаква се, че от тук нататък ще набиваме едни пружини. И цялата презентация по-нататък ще бъде с набиване на пружини. Но само при... да отбележи, че това са простите фигури на Лисажу, защото могат да бъдат много по-слови. Значи това е задължителното условие да бъдат еднакви честоти. Ако честотите се различават, тогава фигурите на Лисажу могат да бъдат много по-слови. Но в частния случай, когато има равни честоти, се получава тази история. Сега, тук нататък преминаваме към емпирията, т.е. към конкретните явления, които ще изследваме. Сега, заглавието помните. Влиянието на фактори, влияещи върху раждаемостта. Само, че има една особеност. За разлика от много други явления, които се изследват, раждаемостта се случва 9 месеца след като съответния фактор допускаме, че е повлиял. Тоест, ние не трябва да изследваме кога е родено детето, а трябва да изследваме кога е заченато. И какви фактори влияят всъщност върху зачеването, а не върху ражданията. Фактори през зачеване. Така че, зависимата променлива или резултата в случая, това са зачеванията, които като първо приближение са ражданията след 9 месеца. Равни на броя на ражданията след 9 месеца. За малко ще видим, че това първо приближение ще се остане и последно приближение, но като стигнем до там. Сега, възможните фактори. Сега, тук искам да кажа изрично, че възможните фактори, т.е. този набор от фактори е сечение от две множества. Едното множество е какво казва демографската наука, другото множество е тези фактори, за които националната статистика дава месечни данни. Нали, това е пресечното. Сега аз тук съм цитирал демографията на Минко Минков. Тези, които са с черно, всички са извадени от там. Тези, които са с червено, аз съм си ги сложил от себе си, защото все пак реших, че може би цените на дрехите и обувките също биха могли да влияят върху решението на едни родители да имат деца, както и общото равнище на цените също би могло да влияе върху решението на едни родители да имат деца. Сега, той казва real salary, реалната заплата, но аз съм сложил номиналната, защото така иначе националната статистика дава номинална, така сам си изчислявам реалната, така че като съм взел данни, дай да пробвам и това. Така, сега, Минков дава още един фактор, за който обаче националната статистика не дава месечни данни и това е, така да се каже, хала на детските градини. Тоест имаме ли достатъчно детски градини в достатъчно места, там обаче данните са по учебни години и затова тук не присъства в този списък. Сега, самите данни. Изрично искам да обърна внимание, че това е изследване, което е правено на един голям ентусиазъм без бюджет и данните са само онлайн. Те имат ли бюджет изследванията? Някои имат. Това, което ще докладвам утре, имаше бюджет, но това е без бюджет. Така че това са данни, които са само публично достъпни през сайта на националната статистика. И затова след малко ще видим, има и ограничения. Нали, като ползваме само такива данни, се налагате някакви ограничения. Сега, данните за раждаемостта. Националната статистика на практика дава данни за раждаемостта в момента, в който съществува национална статистика, но аз съм взел за начало 40-та година, защото това е първата година, от която територията на страната е непроменена. Тоест от 40-та година до сега територията на страната не се е променила. Преди 40-та има доста териториални промени, тъй като работим с абсолютния брой на ражданията, някак си не е коректно да ги правим за различни територии. От тук нататък, другите данни, искам само да кажа, че за всички останали индикатори, това, което е начален период, това е от кога националната статистика публикува такива неща. Тоест, общия индекс на потребителските цени се публикува от май 90-та година, а съответно индекса на потребителски цени по продуктови или групи услуги се публикува от януари 95-та. При това също се е публикувало по групи,
но групите преди 95-та и групите след 90-та са различни, така че не може пряко да се сравняват едните с другите. Сега, заетите в общо в частния сектор и в публичния сектор, съответно номиналната заплата. Това тук е изчервено, защото, както казах, това е резултат. Като имаме номиналната заплата и като имаме индекса на потребителските цени, просто смятаме реалната заплата, дефлирана с с индекса на потребителските цени. Сега, ограниченията на изследването, които се налагат от данните, и не само, но най-вече от данните. Първото ограничение е ясно – абортите. Ние казваме, че зачеванията са равни на ражданията след 9 месеца, само че трябва да има предвид и абортите, защото те също се прибавят. Сега, айде пак един въпрос към аудиторията. На база на вашата обща култура, какво знаете за абортите в България? Много ли са, малко ли са, намаляват ли, увеличават? Съотносително с по? Съотносително, да кажем, с времето преди 89-та. Исторически план. Повече ли трябва да са повече? Би трябва да са по-малко, то населението е по-малко, с една трета връща. Някой каза повече, някой аз каза казвам повече. Аз гледам рекламата на Durex, който казва, че в България всеки ден се правят повече от 70 аборта, което и да означава това. Но, нали, безсмъртният Ханс Розенк какво казва? Всичко се чеква с данни. И ето ви данните за абортите, за съжаление на годишна база. И кой е прав? Аз съм прав. Как си прав? Преди 90-те, виж колко са много. Тук беше. Казвам, че преди са били, че сега са повече от прямо преди. Не, бе, намалява, разбира се. Цивилизова се дивата. Разбира се, това, което е важно за мен, не са всички аборти, а са важни тези тук, които са спонтанните и по медицински показания. Защото тия, които са пожелания, това означава нежелана бременност. И така, след като е нежелана бременност, няма що да изследваме какви фактори влияят. Докато тук в случая, когато става въпрос за спонтанни аборти по медицински показания, това означава, че бременността е желана, но нещо в здравето на жената е наложило да е бременност да бъде прекъсната. Така че ако ще смятаме желаните бременности, те всъщност какво са? Те са сума от 160 000 за 80-та година аборта. Какво? 160 000 аборта за 80-та година. Ами някъде там, да. Това са абсолютно официални данни. Не съм си ги измислил аз. Обаче проверени ли сте? Е, проверени ли са от тези си ги проверили. Това, което ги публикува, той си носи грижа. Аз как мога да ги проверя? Така че всъщност, можем да приемем, че зачерванията са сумата от трите стълбчета. Ражданията плюс спонтанните аборти плюс абортите по медицински причини. Сега тук какъв е проблема? Хубаво би било или да са константно, за да може да прибавим константа и да кажем окей, като прибавим константа, ние можем по математически път да изследваме модела и да кажем как това ще се отрази, или да са константни като дял. За съжаление, видяхте от предната графика. Ето имаш липсващи данни. Има липсващи данни. Казвам го, че има. Има липсващи години, за които няма данни. Сега, видяхме, че като абсолютен брой не са еднакви, т.е. не може да прибавим константа. Видяхме, ето тук, т.е. не сме видели, ето на следващата графика, и като относителен дял не са константа. Така че тук, очевидно, абортите внасят шум, но този шум няма как да го изследваме, просто държим сметка за това, че в тия данни има шум, който е причинен от абортите. Сега, следващите ограничения. Когато говорим за броя и за заплатата на наетите лица по трудово и служебно правоотношение, очевидно трябва да държим сметка за това, че тук имаме хора в фертилна възраст и хора извън фертилна възраст. Тоест, ние бихме могли по-отделно да изследваме от 15 до 50 и съответно от 50 нагоре, само че това няма как да стане с тия данни в момента. Сега, когато обаче видим към данните за индекса на потребителските цени, нещата стават още малко по-сложни, защото освен, че имаме фертилна възраст в извън, вече тук имаме хора, които изобщо не са част от работната сила. Да. Защото като говорим за наети и за техните заплати, това е работната сила. Обаче тук вече се появяват и хора извън работната сила. Така че в крайна сметка, фактора, който е един от тия фактори, се декомпозира на 4 части със съответните тегла. Дали имаме работна сила в
фертилна възраст, работна сила над фертилната възраст, съответно извънработната сила фертилна възраст и извънработната сила над фертилна възраст. Така че тук теглата са различни, разбира се, за всеки фактор, но това е общата декомпозиция на всеки фактор. Сега, резултат. Резултатът е раждаемостта. Сега тук ограничението е вътре и извънработната сила. Като има две групи извън работната сила по-така важни, едната са капиталистите. Те са сложени за пълнота на изложението, защото не се чак толкова много, че да повлияят върху крайния резултат. Но това е сериозната група, която са хора извън работната сила, където тяхната раждаемост е абсолютна енигма. Никой не знае каква е циганската раждаемост, просто защото е политически некоректно да се регистрира раждането по етнос, както е политически некоректно да се да се регистрира смъртността по етнос. Сега, за да не кажете, тук благодаря на Жоро за израза, че аз като един дъртен акционер, нали, тук ги казвам тия работи за циганите, съм цитирал един млад и прогресивен политолог, който си го е написал в книгата, че там на тия съответни страници, че всъщност за една част от циганите раждането на деца е начин да се изхранват. И те затова почват да раждат деца в момента, в който това стане биологически възможно, да, за да получават помощи, които са едва ли не основен източник на приходи за домакинството. Па ти ми казваш една нечувана до сега тайна секрет. Която се записва. Записва ясно. Okay. Сега, и ето тук пък резултата също се декомпозира на две части. Да. Работна сила и извън работната сила. А шо е це? А? Защото е conceptions, да, а зачевене. Да, да, е, това е било на зачевене. Така, и сега ето го, ето е декомпозицията на факторите, ето е декомпозицията на резултата. Какво ние бихме искали да изследваме? И бихме искали да изследваме това. Работната сила в фертилна възраст и извън работната сила в фертилна възраст. Какво можем да изследваме? Можем да изследваме това. Тоест, ние ще изследваме това, което можем, като си даваме сметка, че това, което можем, не е баш това, което искаме, ама както казвам, частично, частично е. Така, за без пари толкова, как се казва. Така, продължаваме нататък. Модела. Моделът ето е. Ето го, хармоничния компонент, само защото вече не е един хармоничен компонент, а е сума от хармонични компоненти. Съвсем малки трансформациики. Место честота, вкарваме периода, което е реципрочното на честотата, и место фаза, вкарваме начало. Тоест на базата на фазата може да се изчисли началото, къде точно започва синусоидата. Тя не започва в нулата, започва с някакво место преди или след. Сега, за оценка на този модел е използван Бейшовски спектрален анализ, който иска броя от 2018, там е написана статията. Доклада беше 2014, ако някой помни още този момент назад във времето. Така че. Сега, съвсем набързо ви показвам изходните данни за всичко, с моделите за всичко. Само е тук ще се спрем малко по-така, ще ви оставя време да го гледате. Това са ражданията от 40-та година до сега, с синьото са фактическите стойности, оранжевото е модел, който е получен по това, което показах току-що, и от тук нататък за всеки от факторите. Ето това са ви общия индекс на потребителските цени, храна, хранителни продукти, безалкохолни напитки, облеклани обувки, жилища, вода, електроенергия, газ и други горива и така нататък и така нататък. Тук вече започваме на едните лица, виждате разликата общо. Тук е публичния сектор, тук е частния, т.е. едното расте, другото намалява. И така нататък, самите заплати вече, номиналните, реалните и така нататък. Сега, нашата цел обаче не е да изследваме всеки по-отделно, да търсим връзка между тях, нали така? Да. Сега, какво пише горе? Simple to variable model. Миналата година по това време пишеше Simple to variable causal model. Това, което обсъждахме се спешно най-вечер, ако си спомняте. Тогава беше Granger causality. Сега, тук аз махам каузално, точно по повод на това, което и професор Чубанов вчера обсъжда. Няма как да претендираме, че е каузалност, защото този модел не знам, дава две неща. Едното, че фактор има повече от две разновидности. Очевидно, след като става въпрос за времеви редове, разновидностите на фактора са много повече от две. И кое предхожда, т.е. дали фактора предхожда на времето, резултата или не. Но не ни дава третото условие. Не може да ни каже дали няма и други фактори, които влияят. Така че за това е просто. И дали резултата не влияе на фактора също? Това може да ни кажа. Това вече кое е първо, кое е второ, еднак се вижда и ние ще видим. Добре.
Така. Сега, какво правим? Ето го модела за резултата, за зачерването. Съвсем елементарни неща. Нали, всеки знае, умножаваме и разделяме на константа, умножаваме и разделяме на едно и също, прибавяме и изваждаме едно и също и в крайна сметка се оказва, че модела за резултата е всъщност някакво частно по модела за фактора с някакво закъснение на време. Нали, така, резултата закъснява спрямо фактора и всъщност ето го. Това ми е резултата, а това е модела на фактора в някакъв предходен момент от времето. И сега вече минавам към конкретните резултати и се надявам да свършим бързо, малко остана. Ето ви, сега, това не са, както каза Марчев по повод на Станимир, направено много повече, колкото се показва тук. Това не са всички цикли, не са всички открити хармонични компоненти, това са само тия, които има съвпадение в периода между резултата и потенциалните фактори. Сега, ето ги тия модели, ето ги тук на графиката. И в случая какво ни казва този модел? Че когато става въпрос за 122 месечния цикъл, ако увеличим броя на нейтите, общия брой на нейтите с 10 000, то 6 месеца по-късно броя на зачерванията се увеличи с 28. Ето така. Ето го това, което професор Чобан вчера каза, ако то, нали го обещаваме и очакваме да видим какво ще се случи с резултата. Така че тук нещата са сравнително ясни, тук проблеми няма. Ето я и как сме набили пружината, надявам се да се вижда. Нали, тук витките на пружината са много малко, просто защото периодът е по-дълъг, т.е. честотата е по-малка и затова тази пружина не е толкова нагъсто навита. Сега, следващата група цикли, където има съвпадение, това е 5 годишни, 60 месеца. Сега, тук вече идва е това, което Джуниор каза. Тук добре, обаче тук е плюс, което какво означава, то се вижда и на графиката, нейтите лица не изпреварват зачерванията следва. Тоест, това не може да е фактор. Тук в случая, това не може да е фактор. Сега, резултат е въпрос на някакви логически съображения, така че тук остават само тези два фактора и съответно, ето ги, как се навиват в тримерното пространство между фактор и резултат. И сега имаме на най-интересния резултат. Това са годишните цикли. 12 месеца. Сега, тук виждате, че имаме 6 съвпадения между потенциалните фактори и резултата. Аз обаче съм показал само 3. Тия 3 са ясни. Тук това са фактори, това след като е плюс, значи закъснява, значи не е фактор. Но защо другите 3 не съм ги показал? Защото тук има един интересен феномен, който се нарича противофаза. Значи виждате тук, когато синьото е долу, оранжевото е горе. Когато синьото е горе, оранжевото е долу. И как се идентифицира тая противофаза? Идентифицира се като гледаме тук закъснението. Значи закъснението е горе-долу половината от период. 12 месечен период, тук имаме около 6-7 ни е закъснението. Така че тук очевидно са противофаза. А когато са в противофаза, тук този плюс вече не върви. Защото когато едното нарасне, другото намалява. Тоест този плюс трябва да стане минус. Как става минус? Значи, ето, едно също елементарно математическо преобразование, като вкараме вътре в аргумента на синуса плюс минус пи. Нали? И оттам нататък се получава новото начало, условно начало, което тук е наречено Т' началото на фактора. Сега, обаче, като вкараме плюс-минус пи, тук става минус-плюс. Кое да изберем? И тъй като изначално, за да е начало, то трябва да отговаря на условието да е между минус половината период и плюс половината период, то това условие се налага и за новото условно начало. И тогава, всъщност, какво е правилото? Ако началото е положително число, изваждаме. Ако началото е отрицателно число, прибавяме, така че да получим новото начало. Когато получим новото начало, получаваме новото отместване, а като получим новото отместване, получаваме новия модел, но вече тук е минус, което трябваше и да се получи като модел. Така че от тук нататък, ето ги другите три. Сега тук пак е плюс, т.е. това не е фактор, другите две са минус, така че там нещата са ясни. Ето ги как се навиват пружините. Виждате видимия ефект какъв е. Когато е плюс, пружините се навиват по един диагонал, когато е минус, се навиват в
по другия диагонал. И накрая, последния период, при който имаме съвпадение между резултат и потенциални фактори, 6-месечния цикъл. Тук е ясно, противофази няма. Имаме само един, който е плюс този фаза, останалите 6 остават. И ето тук пак видите пружини за всеки един от факторите. Сега, и накрая обобщението. Ето обобщението. За всеки един от тези 4 периода, за които открито съвпадение, виждаме моделите и виждаме кои фактори при кой период на цикъла влияят. Сега, тези, които са в червено, са тези, които противоречат на икономическата и на, така, на икономическата логика и на здравия разум. Сега, тук е 122. Коментирахме вече, увеличава се броя на наетите и броя на наетите в частния сектор с някои закъснения. Значи увеличението на увеличението е фактор за да. Увеличаването на наетите. Наетите общо и в частния сектор води до увеличаване на зачервения етап. Сега, тук обаче не е логично, защото това означава, че увеличаването на равнището на цените води до увеличаване на зачерванията. Което противоречи на здравия смисъл. Нали, цените се качват, хората да правят деца. Нема особена логика. Сега, как обясняваме това обаче? Сега, тук това се обяснява сравнително лесно, защото виждате, че отстоянието е много голямо. 10 месеца и 9 месеца. Тоест, преди 10 месеца цените са се увеличили, аз сега решавам да създам дете. Ми, не може да очакваме. Значи, обяснението е, че може би в тия 10 месеца индекса на потребителските цени е повлиял на нещо друго, той е повлиял на нещо друго, той е повлиял на нещо друго и се е получила една верига.